Сега почва. Кое почва? Почна с много. Не, само натиснах да го спра. Почва. Басейна сме в момента. Да. Вилито, Мина, Габито, Лора и аз. И документираме. Уши имаше очила. Ай, зловещата шарица. Тук Петър беше намерил сребърна или златна гривна. Това точно. Сребърна. Един път ми беше любопитно какво има тук. И кикнах с пръст и ми засмука пръста, бата преди, че си го извади. Ба, само шоки. Не, бе, само шоки, ужас. Това брат така. Ти бъртила. Емах ни сплика. Да, бе, ще снимаме. Снимай ме. Аз съм. Бабата! Ее! Да, ние във да снимаме... Е, добре, бе, ви дейте ученики! Давай, тук къде така правим? А, горещо! Тога не мога да дишам. Да, ама сега не мога да излезете. Аз не мисля, че ще мога, само че трябва да... Ядреш? Ее! Мина. Аз ти обувките съм се качил. Аз не мога, малко съм натоварена. Я да правя, аз се обуя. Аз съм тайната да се качи. Дай топа нос. Ай, Лора на чупка. Добре, как да го взема сега? Така. Я. Миле, дръжи край мога. Майка, колко е страх! Хайде, заведете! Ай, не бе си заведете. О, тук мичката и барчета. Кепаса, Мина. Кепаса, Амиба. Какво става, чао? Казах Амиго с нея Диос. Тук има... има... Аз като туалетните ле. Боги ме не. Два човек. Да, да, да. Представа преди хора. Я някъде направим. Чао!